Момчил Николов, най-добрият футболист и голмайстор на турнира на 3 март. Ти как видя отвътре турнира? Очакваше ли си ЕБН да стане шампион на този хубав и силен турнир? Турнира беше много хубав. Не, не очаквах. Всички отбори са равностойни. Така и се получиха доста интересни матчове. Мисля, че заслужено спечелих. С оглед показвам. Този колектив, който вие тук изградихте в участата, предполагам, че този отбор може да се представи добре в Лига България. Да, ще се представим добре, но трябва нови попълнения. Виждате, че с много контузии, червени картони нямахме и смяна. Най-интересно е, че вие играете абсолютно само момчета, които работят в този завод. Това поне това, че притеснява ли другите отбори са сформирани по селекция, вие играете така? Не, даже ни сподява. Само момчета от завода, всеки ден сме заедно, по 8 часа на ден, така че само ни сподява това, не ни притеснява. И също един поздравление към всички, така и ни съжаление, към всички играхте в този турнир. Всички са живи и здрави, винаги да имат такива турнири постоянно, защото са много хубави, избират се много хора. И това. Мерси.